Здравейте! Здравейте, YouTube! Как сте? Днеска ще снимаме с Предатор, а не с Виктор. Защото неговата майка го извика да папа пюре. Ох! Че не може да говориш, казвам ти. И Да, ще така, говоря. ето го Предатор, може да го видите, той кара. Че, Мургав е. Както че да си виждате. покажа скина. Че да си покажа скина. А, Ето ми го може да скина. го видите. А пък Викито беше направо, трябваше да го видите. Буквално. И сега, ние в този епизод ще правим като миналия епизод, ще дрифтим. Така. Мислихме да правим там спотове, подка. И благодаря хора, че не пишете коментари. Това ме освобождава. Значи днеска искам да направя полка, стрит дрифт, спот и да карам там дрифтове да правя на зови. Значи това е полка, да знаете. Ще има да си играя като снимам, като да снимате. Защото трябва да оправя малко. Снимаш ли? Да. Значи това Чай да е... видя, ние почнахме в 46 града. Значи това, което го прави сега, се нарича полка. А това... Опа, чакайте. А това, което ще направи сега, се нарича спот. Опа, чакайте, не става. Благодарение на това, че ти правиш каскади в момента, аз получавам пари. Сериозно? Да. Ето това беше той спот. Да. Сега на летището ще прескочим ограда и надяваме се някой самолет. Чавай, Предаторе. Чакай. Почва екшена. Това е спот. Чакайте. А това е... Сега ще ви покажа моите любимия ни спот. Ще ви го покажа сега. Сега ще видите. Опа. Ние не сме правили предварителни тренировки с Аз съм Предатора. про С Предатора сега се запознахме. да знаете, аз съм добър. Обаче тук нищо не се получи, да знаете, и се извинявам за това. И ще ви го кажа как. Ох. Е така. Чак. Днеска май ще правим само каскади. Може да купим няколко къща. И тук в този чат не мога да ставят намира всеки предатор. Само да направя още един. Да направя още един спот и след малко ще ви покажа какво е стрит дрифт. Това е спот, обаче сега ме мързва да направя както трябва. Може да видите бриците тук. Строят мол. Го продават вътре, сигурно чорапи. Имам една приятелка. Тя само, нали, прави с телефонни шеги. И по едно време някакъв човек дига. И вика, ало. И тя вика, ало, абе, то това там, мола в центъра отвори ли вече, че ми мръзна да го чакам. И човека вика, отвори. Тя, тъй ли? И колко вляза вътре. И
И човека и вика чорапи. Тя се хили там и вика чорапи. Тя, да, за големи. Тя, ние сме големи, бе, на 31 години сме. Това не е вярно. После викат, не за големи, за Снимаш ли? леваци. Да. И вика, не чорапи за големи, чорапи за леваци. И тя, ти отде знаеш, че съм левак. Но то се чува, бе. Чува се. Пък, другите викат, Макдоналдс отворили. Какво продават вътре? Кайм-аут свиня. Това е нормално, все пак това си е пример. Добре сега хора, това на какво ми прилича? На мен ми прилича на нещото, Кое е? което всеки знае. Щупидин конус. Че сега, ето това в момента, което го прави, се нарича стрит дрифт. Ето той. Че тук в този момент. Това е стрит дрифт, да знаете. Благодарение на тебе получих пари. Снимаш ли още? Имам 50 хиляди. Снимаш ли още? Да. Човек, трябва да направим клип на Майнкрафт. Как правим къщата? Ама аз имам цяла поредица. Цяла поредица правя сега. Искаш ли сега, понеже хора, забравих да ви кажа в последното клипче, че Ники 02, който така се и казва Ники, няма да може да играе в няколко клипчета, понеже компютъра му е на ремонт в София, а ние живеем на другия край на България. И едва ли ще дойде скоро. Тъй че, поиска BG Predator, ще вземе неговото място за някакво клипчета и после ще продължим поредицата с него. Тримата ще играем, надявам се. И... Както искаш? Не, аз искам, ти го искаш. Мене много хора ме питаха защо не качих клип скоро. Това беше, защото не ми даваха да сядам на компютъра. Сериозно? Да. Мене ме наказаха. За кой? Защото не си написа домашното? Не. Що? Защото не ставам от компютъра. Ага. И да се изясним, аз съм на 14, той е на 10. Да, това всеки. И Ники 02 също и Вики също. Вики вече е дом с някакъв супер смешен скин, който... И да знаете, аз играя с Ад. Всички знаете сървъра Minecraft, който играем. Надявам се, казва се Revelation Bitches. Всеки знае какво означава. Аз не знам. Сериозно. Сериозно? Сериозно. Сериозно? После ще ти кажа, не сега в клип. Гледат ни малки деца. Човек без да се смееш, май че не можеш. Стъл. Забравим. Честно. Ще го пробвам още един път. Ако помните, следното клипче, мисля, че бяхме защитници на доброто в Импулс 99 GChat сървъра. Направи. Човек направи. Кефес. Вече ще качваме по 3 клипчета на седмица. Да станем известни хора.
Сериозно. Не! Омага. Не, сериозно. По едно на седмица, защото ние сме заети хора. Ама и то много заети. Направо ви казвам всеки ден на Всеки даскал. ден ходим на състезания, бе, човек. И нямаме време. Ние сме много заети хора. Всеки ден сме на даскал, нищо аз се даскал. Направо като се прибера, сядам на компа. Нищо че не уча. Ама това не ми пречи, защото нищо не ми казват. Да, бе. Аз съм много заед човек, казвам. Как да ви го обясня, сега не знам. Така че ма ходите. Така, кой ще я направи, че забравих? Аха, сетих се. Така, хора. Това клип няма да е много Или за втори път. дълъг. И от време на време не се получава. Може би ще го спра в 4 и 5 Какво? клипа. Защото миналото клипче, ако помните, беше 4 минути. Че кой пречи? По моя грешка. Защото всъщност самото клипче беше 15 минути. Обаче фрапса... Аз не снимам с фрапси, когато ги конвентирам, просто те се разделят се на 2 части. Едното стана по-дълго. Сега може ли да те питам нещо? Аха. Колко време ще снимаш този клип? Още 10 минути? Не, 5, още 5. Стане 10 минути цялото клипче. Значи хора, предстои клипче, ние само си бърборим. С малко може да снимаме Майнкрафт. Да ги качим по-бързо клипче. Поне на Майнкрафт ще правим нещо. А тук само аз правя, той снима, да знаете. Да. На Майнкрафт поне ще правим нещо. Тук само караме и говорим. Аз се блъскам от време на време. Той снима. Той по-скоро е нещо като снимач. Защото съм известен. Именно. Между другото, вчера се опитах да си пусна сампа. Ама трябваше да го правя наново. И ще имам 2 клипчета днес. Но става така. Нещастие! Как смени колата? С гарко. Стига. Това е драго. Браво! Колата вече е зелена! За зелена България! Какъв цвят искаш да я правя? Направя червена. За да може Чема? да е все едно, ще убиваме хората. И чакам. Направо. Предаваме се! Бяло. Предаваме се! Предаваме се! Зелена България! Зелена! Време е за мъст. Чай се. И тъй още 2 минути ще снимаме. Обаче не се получи. Добре, имаш време за още 2-3.